Моя пример е да ползвате бебешката количка, която при нас поне работеше, може би за минута, 5, 10, 10 часа, никой не знае кога ще заспи детето. Взимате го. Ето хубавец тук, казва се Роберто, той е от Тенерифе, Испания. Айде, Роберто, лягай си тук спокойно. О, гледай го. Браво. Така. О, Боже. Но трябва някой да го разтвори, така че взимаме Алекс. Айде, Алехандро. Венга. И Алекс сега ще се опита да го приспи. Айде, Алекс, венга. Бам се. Дале. Венга, Ниньо, венга, вамо. Aquí, dale. Sí, muy bien. Un poquito más, sí. Venga, sigue. Sí. Dale, muy bien, bravo. Благодаряте много, благодаряте, Алекс. Благодаряте на тебе, Роберто. Сега, обаче, децата в един момент почват да забелязват родителите. Мене ме забелязаха, че гледам спорт. И в един момент решиха те да почнат да спортуват нещо. Баскетбол. С пълните памперси, имаше един кош, целиха си го и общо дето ставаше красота. Но аз също имам папагал, който играе баскетбол. Така че, нека да видим доколко се е научил. Това е Майкъл. Майкъл е военна ара от Мексико. Сега ще му изложиш, нали? Знам аз. Айде, давай, венга Мигелито. Аки те не моля воля, аки те не моля канаста. Ето. Оле! Е, мексиканците не са много силни в баскетбол, няма как. Така, добре. Аки те немос ля боля. Аки те немос ля канаста. Vamos a anotar la primera punta, sí? Venga, por favor. Arriba, Майки! Първата точка. Браво на него. Сега, втората точка. Ще не е нашата работа. Хайде. Venga, a la segunda puntita. Venga, tenemos la canasta aquí. Концентрате. Preparado. Arriba, Miguel. Ето, вече имаме две точки. Браво, Майки. Благодаря ти много. Как се така? След това идва този момент в живота, който детето ще поиска велосипед. И вие няма начин купувате. При нас особеното беше, че големия ми син изобщо не изчака като всеки мъж инструкции. Направо хукна с колелото и за спирачка използваше стълбове, пейки, други хора. В същия момент Роберто, той също много харесва да си прави разходки с неговия велосипед. Бенга! Авер! Готов ли си? Огледай го, аз всичко съм ти го подготвил. Педалите, кормилото. Венга, Роберто, вамос! Дале, венга! Дале, умпо ки Томас! Е, как ще бъде? Внимавай! Боже, Господи! Е, как е възможно папагал да кара колело? Това е невероятно. Хайде да те обърнем още на обе, колко искаш да направим. Давай! Авер, гуидадо! Браво, Роберто! Сега внимавай и пара! Стоп! Браво на тебе! Точно така. Благодаря ти, Роберто.